Здравейте, приятели! От името на Руби и Судан каним всички приятели и роднини на рождения ден на малката принцеса Анифе на 16 май 2026 година в Горно Сахране на пазара на Шатри. Ани Оркестър 3 звезди ще бъдем там, купона ще е на Макс. Заповядайте, приятели, да се забавляваме заедно.